Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Както ви обещах, когато този клип събере 300 000, ще кача нов, така че качил съм. Отивайте, гледайте го и да не забравяйте да ударите по един лайк и на него. А преди да преминем към днешната реакция, не забравяйте, че може да използвате и промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега да започваме на телефона. Близнаци. Искам да се оплачам с тебе си, много съм възмутен от себе си. Но аз съм се напил толкова шляко. Сега ми за так друга. И искам да уверя пред целия български народ, че повече алкохол няма да пия. Заповядайте. Съмняваме, че няма да пие повече. Опитай се да не се засмееш. Първите определено бяха забавни и наистина ми се досмя, обаче това последния направо ми се дорева от него. Когато жена ми е щастлива, говори по ето този начин. Коки! Но когато ми е сърдита, говори... Ето така. Ах! Я не е. Ела тука. Царевички! Царевички! Айде, кукурузки! И си ти малки големи цицки! Аргитана, това е на Зисточана! Аеромика на зъбите фитнес, значи да ви върваме езика, масировка на ушите! То не мога, умирам! Бичандо! Къде това, бе? Капли за сърце, помогнете за пение да си купе едно БМВ-Т! Витамирандо! Едно лична фирма, то жива, но го яко жива! Какви бисери само? Тарррр! Не ми се правете, че не ми се ядек е вре! Това са зърната на Памел Андерсен, кожата на Рики Мартин, микрофона на Тони Стораро! Микрофона на Тони Стораро и другите глупости, мале, мале, мале. Това само на българското Черноморие може да го забележите. Няма да ви изпея новото, защото ще ме снимате с телефона, след това ще го качете в интернет. Криско, ще го видиш, се самоубие още сега. Бро! Аз искам да го направи юли месец. Така. Не, защото съжалявам, ако има фенове на Криско тук. Съжалявам. Не, че им се извинявам, съжалявам ги. Не, не си помислите нещо. Макар, че той е, нали, голям изпълнител. Мале, той е българския Фреди Меркюри, бе, дами и господа. Криско е българския Фреди Меркюри, пее като умрял. Как му сипва, въй, маняк. Мани, мани. Добре, виж сега, шегувам се. Няма да... Аха, така ще кажеш ти. Майко, татко ще ме уби. Загубил съм той. И тук съм я отраскал. А! И дано да не ми вика много. Ай, ти малко си я отраскал. Щом те влече? Да го лапна повече. А! Да, добре. Браво. Щом те влече? Аааа! Monkeys are so smart! Аааа! Маймуна за тебе! Мали! Monkeys are so smart! Замина! Маймуняка! И веднага след това друго АТВ! Айде! Now look what I've done! A vaccine crashed into Lake Como! But it's okay, because... Това, което си мисля ли е? АТВ-то от GTA! The wheels have folded up. Охо! I'm on a jet ski. Еха. Искам такова. Oh, and it gets better, because on land it has 40 horsepower. 40 horsepower. But on water, it has 140. 140! What? Ама струва 40 000 долара.
рязко му отказа. Китай. 530 км в час. Тук 480 в Япония и България. 10 има ли? Ту-ту! Толкова с някъде. Знаеш ли, че хората, на които най-работа им е голяма, ходят бавно. Ами, братле, какви работи е? Можеш ли да ми дадеш да пия само една вода? Ааа! Дай, брате, сега ще донеса. Чак го откачи от пампите! Кажи ми, че си превъртял играта, без да ми го казваш. Аз ще започна. Бабо, гладен съм! Оле-ле! И след 5 минути, нали? О! Има човек в туалетата ли? Мале, това отдолу се счупи! Съчуем се, видим! Мали! Сваля го да го еба. Сваля го, да! Мале, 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 това са от качалки. Когато се качиш на последния етаж на туалетна, изведнъж си на земята. Дали му е лошо? Мале, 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 мале. А той сам дали може да си отвори? Да. Станислав! Станиславчо! Някой нотариус, извинявай. Какво дали познавам? Някой нотариус. Не, не познавам нотариуси. Защо? Да ти го прехвърля от газа. Започнахме с тите. Семедията си я запазете за вкъщи, скъпи, нискоинтелигентни зрители. Станислав! О, не мога! Топиш направо я прати в пета глуха. Факти, които може би не знаехте, част 4. Да видим. Това момиче от Украина е било осиновено през 2010 година от Кристин и Майкъл Бърнет. Тогава те са мислили, че осиновяват 6 годишно момиченце с форма на болестта хипофизарен нанизъл. Само аз ли осъзнах веднага, щом го видях, че това няма как да бъде на толкова години? С две думи, те са знаели, че тя е джудже. Окей, до тук всичко нормално. Ето това са те. Когато вече са прибрали вкъщи и са започнали да я отглеждат, са разбрали, че всъщност тя не е на 6. Нали? Забелязали са, че тя е доста по-зряла, говорила е като голям човек, не обичала да си играе с играчки и не си играла с деца, а е ходила с по-големи хора. Не имала млечни зъби, а вече са били сменени и са били като на голям човек. Тиранозавърски! Имала и други физиологични женски. На 22! Бели. Направени са и доста изследвания и са разбрали, че тя наистина е била доста по-голяма от 6 годишна. Осиновителите й твърдят, че тя е била на 22, искала да убие семейството на Кристин, опитала се да отрови кофето и да я блъсне в електрическа ограда. Факти, които може би ами... не знаете, част 4. Има такъв това филм, от... ако от не сте го гледали, и се казва Орфан, така че може да го погледнете. Там историята е абсолютно същата, филмът е ужаси и накрая мисля, че завършваше горе-долу щастливо, без много жертви. Или по-скоро с половината умрели, половината живи, нещо такова. Ой, фолк певец би чукала. А. Честно. Не ми поли така, очите. Направо я гръмна. Не, аз съм антифолк. Да, аз съм защо? Не, абсурд. Не. Не. Копсето. Фики? Да. Жене, не, ама това не ти пречи. Фики. Кой фолк певец? Защото сега е момента за апартамента. Тя затова иска да й прехвърля апартамент, сигурен съм. Ако нямаш гадже, това означава, че можеш да купиш два дюнера и да ядеш сам. Хайде да си купим дюнер! Хайде за дюнери, топич венови! Какво е това? Оу! Как да се тренираш? Получи му се идеално, обаче... Ей, тук го изпраска доста стабилно. 500 IQ. Мечка? Това как ще му помогне? Ще убие. Ясно.
Интересно как я уби с патрон, който прозвуча като съчма. А, айде, бебетата! Той тях убил! Бах ти лошия! Естествено, че може. Но понеже пата ми е твърде луксозна, днес ще ви покажа само някои от любимите ми екстри. Започваме с плазмения телевизор, на който си гледам индийските сериали в задръстванията. 69. Продължаваме с бутона ASAP, по-известен като Ace Comrio Prosta. Използвам, когато някоя жена ме засече. И любимата ми екстра е това огледало, на което гледам оплашения поглед на хората, които возя. Ами хора, до тук ще приключвам с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!